Здравейте! Казвам се Кирил Лазаров от софтуерна група Axter и ще ви покажа стъпките, през които трябва да премине един кандидат по столична програма култура, за да подаде своите документи по електронен път. Всички стъпки се изпълняват през електронната система на дирекция Култура за подаване на проекти, която е достъпна през всеки един модерен браузър на адрес kultura.sofia.bg. За да работим с системата, най-напред трябва да имаме активен акаунт за достъп до нея. Някои от кандидатите сигурно вече имат такъв и те могат да пропуснат тази стъпка. За останалите тя е обвързана с попълване на данни за профил и подаване на заявление за регистрация. Кандидатите, които за пръв път подават документи за програма Култура, е необходимо да минат процес по регистрация, който изисква квалифициран електронен подпис. Кандидатите, които подават за пръв път по електронен път, но притежават вече номер от регистъра на дирекция Култура, е необходимо да минат процес по регистрация, който не изисква електронен подпис. Кандидатите, които вече имат регистрация от предишни години за подаване по електронен път, могат да използват същата регистрация и тази година. Ако те не помнят своята парола или имат проблеми с достъпа до акаунта си, могат да използват функционалността забравена парола. Сега ще демонстрираме подаването на такова заявление за нов кандидат без номер от регистъра. Това ще изисква от нас квалифициран електронен подпис. Подаването на заявление за регистрация става през системата от меню регистрация на нови участници. Както виждаме, вътре излизат двете опции: регистрация с номер и такава без номер от регистъра на дирекция Култура. Ние ще изберем регистрация без номер. След като изберем от менюто за регистрация желаната опция, ще бъдем пренасочени към страницата за електронни кандидатури. Избираме, че искаме да се идентифицираме с електронна поща и тъй като ние все още нямаме активна регистрация, избираме, че искаме да създадем такава. Тук попълваме данните за своя профил. Ще изберем юридическо лице и ще въведем наименование на фирма. Валидна електронна поща. Много е важно да имаме достъп до тази поща, тъй като известията за случващото се с нашия проект ще бъдат получавани точно на тази електронна поща. Въвеждаме парола по избор, преминаваме проверката и кликваме на бутона регистрация. Създаването на профил не е достатъчно, за да получим достъп до системата. Необходимо е също така да подадем и самото заявление. Може да направим това с бутона Заяви. Необходимо е да попълним кратък формуляр, в който да опишем данните, част от които вече имаме в своя профил, плюс няколко допълнителни. След като сме готови и сме сигурни, че данните, които сме въвели, са верни, можем да преминем към "Желая да заявя". Ако успешно сме попълнили формуляра, ще бъдем пренасочени към страницата за електронно подписване. Тук вече трябва да имаме конфигуриран квалифициран електронен подпис, който е поставен в компютъра и е готов за работа. Силно препоръчително е да имаме инсталирана Java на компютъра си, ако работим под Windows, за да може да избегнем грешки при изпълнение на тази стъпка. Ако имаме такава, можем да кликнем бутона "Подписване с Java". Това ще стартира изтеглянето на изпълним файл. След като той се изтегли, може да стартираме този файл, който съдържа необходимата информация за подписване на заявлението. То ще стартира Java. След като приложението зареди, ще поиска от нас избор на сертификат. В този списък трябва да излезе електронния подпис на кандидата и той следва да го избере. Ако имате проблеми с подписването с Java, нямате такава инсталирана на компютъра си или сте с операционна система различна от Windows, може да използвате втория метод за предоставяне на подписани документи. За тази цел ще трябва да изтеглим формуляра, намира се в таблицата над бутоните, и да го запазим на нашия компютър. След като запазим формуляра, е необходимо да го подпишем с предоставения ни от доставчика на удостоверителни услуги софтуер за електронно подписване. За Bitrust този софтуер е Desktop Signer. Сега ще демонстрирам набързо как става подписването с него. След като го стартираме, избираме подписване на произволен документ. След това кликваме върху бутона "Подписване на документ". С бутона "Добави" избираме файла, който тук-що сме изтеглили, а именно HTML формуляра. След като го отворим, единственото, което трябва да направим, е да изберем къде да запишем резултат.
Обикновено по подразбиране този адрес ще бъде валиден. След което кликваме на бутона Подпиши. Това ще изкара подписан файл, съдържащ нашия формуляр. След като успешно подпишем файл, може да се върнем в системата и да го прикачим като подписан документ. Това става с бутона Прикачане на подписани документи в скоби чрез CAP. Тук избираме бутона Прилагане на документ. От формата за избор избираме подписания вече от нас документ и кликваме на бутона Продължи. След като успешно прикачим подписаните документи, ще бъдем изпратени на страница, където ще получим регистрационен номер и потвърждение, че сме подали успешно нашето заявление. До няколко минути то ще постъпи в деловодството на дирекция Култура и ще бъде обработено. След като дирекция Култура обработят нашето заявление, ще получим потвърждение, че нашия профил е активен. След като имаме активна регистрация и имаме достъп до системата, може да преминем към изтеглянето на необходимите документи и тяхното попълване. Списъкът и бланките за тях са достъпни на страницата на програма Култура от меню Документи и формуляри. От тук ние трябва да намерим направлението, за което искаме да подадем проект и да прегледаме необходимите документи, както и да изтегляме бланката за формуляра. Образци на някои от другите необходими документи, освен бланката за формуляр, може да намерим в секцията Общи формуляри и бланки, намиращи се най-отдолу на страницата. Изтеглянето на документите или формулярите става чрез кликване на линка, който съдържа самия документ. След като прегледаме списъка и изтеглим бланките, може да преминем към набавянето на документите и попълването на нужните бланки. Това е стъпка, която кандидати изпълняват сами извън системата и те могат да се върнат в нея, след като подготвят пълния набор от документи. След като имаме пълния набор от документи, подготвени и достъпни на нашия компютър, може да преминем към подаването на проекта. За тази цел е необходимо да влезем в системата с предварително предоставения ни акаунт. За да влезем в системата, отиваме отново на адреса Култура София БГ и кликваме на зеления бутон Подаване на документи за кандидатстване с проект. Това ще ни пренасочи на нова страница, където може да видим всички направления. За да се входираме в системата, най-добре е да изберем подаване на формуляр за избраното от нас направление. За демонстрацията аз ще избера направление 1 театър. Ето тук ние вече трябва да изберем по какъв начин да се идентифицираме. В нашия случай това е чрез електронна поща. В показалата се форма вече ние можем да въведем нашия акаунт. Така както сме се регистрирали на предната стъпка. Тук е добре да спомена, че за тези, които имат акаунт, но не помнят своята парола, могат да използват бутона за забравя на парола, който се намира отдолу под формата. След като сме готови с въвеждането на електронната поща и паролата, може да кликнем на бутона Вход. След като влезем в системата, може да започнем попълването на електронната форма и прилагането на документите. Част от данните във формата ще се попълнят автоматично от нашия профил. Преглеждаме автоматично попълните полета и допълваме останалата информация. След като сме готови с формата, може да преминем към прилагането на документите. Под формата има таблица необходими документи. В нея ще видим списъка с документи, които вече сме попълнили и подготвили за прилагане преди да отворим системата. Под всеки един документ има бутон за прилагане, чрез който може да изберем един или повече файла от нашия компютър, за да приложим към формата. Тук е мястото да спомени за ограниченията относно прикачените документи. Системата позволява прилагане на повечето разпространени формати, като Word, Excel, PDF, картинки и няколко формата видео. Ограничението за големината на файловете е до 200 МБ за един файл и до 1 ГБ общ размер. Ако вашия проект изисква прилагането на файла с по-голям размер, препоръчваме да ги качите в хранилище за споделяне, да поставите линка за изтегляне в един Word документ и да го приложите като документ в системата. Да попълвате формуляра, разполагате с функционалност за запазване, така че след като затворим системата и се върнем по-късно към нея, да може да продължим оттам до където сме стигнали. Тази функционалност е достъпна благодарение на бутона Запазване за по-късно редактиране. Той се намира най-отдолу на формата, отдясно на бутона за изпращане.
След успешно запазване, формуляр ще бъде в същото състояние, в което сме го оставили при предното ни попълване. След като сме прикачили документите, запазили сме състоянията и сме погледнали формата, може да преминем към подаване на проект. Това става с помощта на бутона изпращане на кандидатурата. Ето тук виждаме, че системата не позволява да подадем, тъй като имаме грешка в заявлението. Всеки път, когато тя не ни допусне, може да прегледаме показаните грешки и да ги коригираме. Ето тук сме пропуснали да попълним кратко описание на проекта. Като погледнем по-надолу, забелязваме, че системата е отбелязала и документът актуално състояние като задължителен и че всъщност трябва да бъде приложен. В действителност този документ не е задължителен, което се познава по текста ако приложим и възможността да цъкнем, че този документ не е приложим за нас. Когато отбележим тази възможност и въведем описание защо този документ не е приложим, той ще бъде маркиран като прикачен, без да е нужно да прикачваме файл. Ако отидем малко по-надолу, ще видим, че сме пропуснали един задължителен документ, който няма възможност да бъде отбелязан като неприложим и затова трябва да прикачим файл към него. След като сме готови с всички корекции по формуляра и сме прегледали отново документите, можем отново да кликнем на бутона изпращане. След като видим съобщението за успешно подаден проект, той ще бъде изпратен в деловодството на дирекция култура до 10 минути. Там той ще получи входящ номер, потвърждение за което вие ще получите на електронната си поща. Скъпи кандидати, поздравявам ви, че сте стигнали до тук и ви пожелавам успех в настоящата кампания на Столична програма Култура 2020 година.